Здравейте! Нека да разгледаме следната задача. Да се разложи над полето Q на неразложими множители полиномът F. Ето, това е един полином. Х на трета минус 11х квадрат плюс 38х минус 40. Трябва да се разложи на неразложими множители. Например, неразложим множител, да кажем, х плюс 2. Иска да го разложим на такива множители, които те вече не могат да се разлагат. Какво правим? Използваме метод на Форнер. Взимаме всички коефициенти пред х на трета, пред х квадрат и така нататък. Ето, пред х на трета имаме 1 по х на трета и го пишем тук. Минус 11, съответно 38 и минус 40. Много важно е, ако, например, нямаме х на втора, ами е изпуснато и само имаме на трета степен и после на първа, то съответно имаме 0 по х на втора, да се представим, и съответно се замества с 0. Това е твърде важно. Така че ако имаме някакъв полином f х на трета плюс 38х, после в табличката съответно 1, 0 и 38, тъй като х квадрат не е 0 по х квадрат. Сега, другото важно е, взимаме ето този тук свободния член, минус 40, и търсим на кои числа се дели. Това са плюс минус 1, плюс минус 2, плюс минус 4, плюс минус 5, плюс минус 8, плюс минус 10, плюс минус 20 и плюс минус 40. Нали, трябва да вземем някакъв множител, да си харесаме. Обикновено по-малки числа първоначално. И така трябва да направим, че след като напишем ето тук множителят, числото, което се дели, на което се дели минус 40, сваляме ето този тук, сваляме единицата. И умножаваме този коефициент тук, да го кръстим, по 1 и прибавяме към този. Нека да пробваме с едно число, което е множител на делител на минус 40. Нека да пробваме с числото 2. Обикновено с по-малки числа. Сваляме единицата. Сега умножаваме 2 по това, което е 2. Минус 11 става минус 9. 2 умножаваме по минус 9. Минус 18 и 38, 20. 2 по 20, 40. Без 40, 0. И тук винаги под свободния член целта ни е 0 да достигнем. Достигнем 0, сме постигнали целта си. И това означава следното. Имаме ето така х минус. И което число тук сме взели, нали? Проверяваме с всички, но хубаво с по-малки числа. И тук се получи 0 и това числото го приписваме в този израз. Така просто го приписваме. Ако съответно е минус 2, ще имаме х минус минус 2, ще стане х плюс 2 и така. Това също. И какво правим? Вече тук имаме трета степен. Паднала е степента вече, тук имаме първа. Съответно тук ще е втора. И тук имаме за втората степен едно множител. Това означава х. 1 по х квадрат. Тук имаме съответно минус 9, ще го преписаме, х плюс 20. И ето вече постигнахме едно разлагане, х минус 2, единия множител, х квадрат минус 9х плюс 20. Ето сега, ако разкрием, ще видим х на трета, минус 9х квадрат и после минус още два пъти х минус 11, до тук добре. Минус 40 си го имаме и сега 38х. Тук имаме 20х
И тук има минус 2 по минус 9 хикс, 18, 38, така, всичко е точно. Но те искат и на неразложими множители, но да видим ето това тук, дали може да се разложи. Имаме хикс квадрат, минус 9 хикс, плюс 20. Пак му взимаме коефициентите. Тук имаме мислено една единица, 1, минус 9, 20. Имаме тук втора степен, първа степен и свободния член. Тъй като, нали, ако пак липсва някоя такова степен, се пише 0 съответно. Разделяме си така на табличка. И сега пак на 20. Плюс минус 1, плюс минус 2, плюс минус 4, плюс минус 5, плюс минус 10, плюс минус 20. Виждате колко много делители има. Но пак ще пробваме с някакво малко число, да кажем 4 да пробваме. Взимам ги готови направо, но по принцип е доста досадна работа. Сваляме единицата. Само също важно уточнение и Хорнер важи, когато тук е една високата степен единица, затова винаги тук се сваля единица. И за други става, но най-вече се използва за случая, когато имаме единица, затова виждате всеки път сваляме тук единицата. 4 по 1, 4 минус 9 минус 5. Това като умножим минус 20. Минус 20 и плюс 20 колко става? Постигнахме целта си, това е 0. И какво беше? Пишехме хикс минус скобичка, колкото е ето това тук, когато тук се получи 0 под свободния член. Ето хикс минус 4 и тук става хикс на първа, вече степента от втора пада на първа, хикс минус 5. И следователно целият полином се разлага на това и преди това имахме хикс минус 2. Хикс минус 2 по хикс минус 4 по хикс минус 5. Това е онзи полином f, хикс на трета минус 11 хикс квадрат, 48 хикс минус 40. Ето разложихме го. Сега да видим една друга задачка. Да имаме полиномът f хикс на пета минус 2 хикс на трета плюс хикс квадрат минус 3 хикс плюс 1 и полиномът g, който е равен на хикс на трета минус 3 хикс плюс 1. Извинявам се за грозното писане, но е трудно. Това са два полинома и се търси най-голям общ делител, търсим нот. Правото е следното. Взимаме този и този и делим. Хикс на пета плюс хикс квадрат минус 3 хикс плюс 1. И делим на хикс на тета минус 3 хикс плюс 1. Тук имаме пета степен, гледаме най-високата винаги. Тук имаме трета. По колко да умножим за да падне? По хикс квадрат. Пишем сега минус хикс на пета. Тук като умножим става минус 3 хикс квадрат. Минус 3 хикс квадрат. Последете минус 3 хикс на трета. Плюс хикс квадрат. И пишем така дробна черта. Тези падат. Тук остана хикс на трета. Тези падат. Минус 3 хикс плюс 1. Сега тук пак имаме трета. Тук имаме трета, съответно по 1. Плюс 1. Тук стана така минус хикс на трета. Умножаваме сега тази единица с минус 3 хикс. Минус 3 хикс. И плюс 1. Виждаме, те са еднакви. Като ги извадим става 0. И целта е тук да получим 0.
И какво става, като получим 0, това на което последно фактически сме разделили, ето това, е най-големия общ делител. Нека, това е за полиноми, но нека да го видим с числа по-просто. Имаме 84 и 18. И им търсим, все едно това си представим пак, че са два полинома, само че разликата е, че са просто обикновени числа. Да намерим най-голям общ делител. Правилото е следното. Вземем 84 и го делим на 18, както от 9 с полиномите. По-голямата степен към по-малко. И получаваме 4. Остатък 12. Остатък ще го пишем в скоби. Сега взимаме ето това тук, на което делим. И го делим на това тук. 18 на 12. Получаваме 1 и пак остатък 6. Сега пак взимаме това тук, второто и четвъртото. Винаги вземем второто и четвъртото. Делим. И тук в скобите 0 остатък. Тук трябва да получим 0 и съответно последното, на което сме разделили, 6. 6 е not. Благодаря ви за гледането.